Здравейте! Днес отново сме с един от играчите на футболен клуб Бургаските звезди и днес ще го питаме малко въпроси за матчът преди една седмица. Нека видим. Дениславе, кой от играчите се представи най-добре според теб в матча? Добре, според мен най-добре се представиха като цяло, всички много добре се представиха, играхме на топ ниво и другия отбор не мога да кажа, че играха зле. Да, също. Какво е мнението за Тачо, новото попълнение в отбора? Не мисля, че може още от началото да го пускаме титуляр, защото имаме и по-добър вратар, но не искам да го убеждам. Според вас, какво трябваше още да се допълни в отбора? Не знам, мисля, че отбора ни е идеален.